Ама не ми назад, бе. Няма как да снимам, аз снимай оттам. Много снимай. Не там се качи, бе. Дай да ви снимам и двамата. Ето. На клип ли? Да, на клипе. А така нагоре, а така и навиваш. А така, дигаш нагоре и като отпускаш да те е по-лесно навиваш. Дигни се нагоре, лекичко и навиваш. Алекс, ама виж. Алекс, здрасти. Гледай сега рибата. А така не стана. А така. Видиш ли рибката къде? Дръж, че ще вземе пръчката. Ще откърне пръчката, да? По-удобно. А така. Да. Навивай смело, Алекс. Дай кепа, да. Къде отиде тази риба, не мога да видим, бе? Тук имаше, добре. Бащата придава специалните уроци на сина си. Дръж. Навивай, Алекс. А така. Навивай. Давай, дигаш нагоре. А така, ма не много силно. Да, и навиваш сега като отпускаш. Точно така. И сега държиш, че тук мога да почне да скачат. Дигни леко нагоре. Да. Навивай сега. Навивай. Навивай, няма стоп. Навивай. Навивай. Трудно ли е? Да. Дигай нагоре сега, дигай пръската. Да, ти. Готово е, тигър. Браво, Ани. Доволен ли си?